Тази седмица в Агрофорум ще видите какви промени се предлагат в закона за ветеринарно-медицинската дейност. Изключително високи добиви от царевицата в Добруджа. Фестивал на кестена в село Коларово. Млад пчелар от Северозападна България развива успешен бизнес и практикува директни продажби. Тези и още теми гледайте в предаването Агрофорум по Агро ТВ.